Здравейте! Днес ще ви покажем малки нарчета в 1 литър контейнер. Това са малките нарчета на 1 година в 1 литър контейнер. Отлично вкоренени. Просто плачат за по-голям съд. Добре е, ако сега бъдат закупени, да се засадят в 3, после в 5 литра и така да презимуват и на пролет вече да ги засадите на постоянно място, тъй като новите филихчета са млади и свежи, не са изпекани и няма да могат добре да оцелеят през зимните месеци навън. Това е на цена от 3 лева за брой. Така, малките нарчета може да не са ви харесали. Имаме големи нарове. Ето и големите нарове. Това са вече тук на 2 години. 5 литра контейнер. Момент само. Това е на цена от 15 лева. Стъпване плододаване още на следващата година.